Работниците поставят метални пана на покрива на спортната зала на Кръговото. Целта е да бъдат предпазени от атмосферните влияния основите на строежа. Облицовката за конструкцията се боядисва, за да може да изпълнява предпазните си функции. След като бъде завършена конструкцията, залата ще се покрие отвън с облицовъчни панели, за да бъде запечатана. Общината е в очакване на постановление на Министерски съвет за отпускане на средства, а в края на миналата година бе предприета и друга стъпка за съживяване на строежа. Бе подписан договор за покупко-продажба на 22% от подземните гаражи към сградата. Средствата по този договор обаче ще могат да бъдат използвани само за груби довършителни работи по строежа. Крайният срок за завършване на спортната зала по договора е февруари 2015 година. Тя ще бъде мултифункционална и една от най-модерните у нас. Придобивката ще отговаря напълно на изискванията и ще кандидатства за мачове от Европейското първенство по волейбол през 2015 година.